Здравейте, приятели! Днес чух за колието Friends. Значи вече няма да сме самотни. Аз съм самотен от много време. Така че така се радвам, че вече ще си имам приятел. И само срещу $99, както казват от The Clashers, вече ще си имам приятел. Ще можем да се усмихваме заедно, да се радваме заедно, да си говорим заедно. Може би да спим заедно, да знам. Може да правим и други работи, не се знае. Само не знам как ще ги правим, да. Представете си как ще правим секс заедно. Гати и Франта, ако не може да си правим секс. Или нещо подобно. Така че, ако вие имате някакво друго мнение, моля ви се, кажете ми. Аз лично си мисля, че той е френд само за да ви подслушва, а не за да ви е истински френд или там girlfriend или boyfriend, там както се казва. Гати френта. Френд само за да може да разбере какво правите. Така си мисля. Нищо друго. Бъдете внимателни. До скоро.